Матч от 31-я кръг на FBET Лига. Ето го и неговото начало. Една от системите за поливане на тревата, една от кранчетата, все още не е за прибрана. Резултатът обаче открит. 1-0 за Арда, докато ни обръщахме внимание повече на поддръжката на тревата. Арда открива резултата с много изненадващ удар още в началото на втората минута. Светослав Ковачев приема поздравленията на своите съотборници. Изненада той още с първото от по-опасно отиграване от началото на тази среща. Даниел Наумов, ето отново, точно там в тази зона не се бе прибрал кранчето за поливане на тревата. Ковачев си отвори пространство за удар с левия крак и много точно Чочев, Марио Топузов, Галин Иванов, Светослав Ковачев намали за Арда. Последваха нови попадения на Галин Иванов, Емил Мартинов. Възможност обаче сега за домакините удари. Този матч се превръща в още едно голово шоу. Александър Колев праща топката в мрежата на Арда и само 5 минути след първия съдийски сигнал вече виждаме втория гол в днешната среща. А сега ще има поздрав и за детенцето на Алекс Колев, което подкрепя баща си от трибуните. Много-много бързо започна този матч да се превръща в голов рецитал. Рисковани действия в опасна зона, където топката, ако бъде загубена, става страшно. Георги Русев. Чочев дига ръце за подаване. Удар на Чочев. 2-1 за ЦСКА 1948. 12-ти гол за Ивайло Чочев. Показа точно къде иска топката да му бъде подадена. Бивши футболист на Палермо. Точно там я прати Георги Русев. И с много технично изпълнение с вътрешен фаут Ивайло Чочев я прати в мрежата на Мартин Луков. Много груба грешка преди това на Лъчезар Котев, който при изнасянето сбърка в зоната на дъгата на наказателното поле. Оттам домакините имаха числено при матч, което си е, можем да кажем, някакво събитие от началото на срещата. Топузов. Отново 1-1. За пореден път продолява своя пазач и ето го този гол. Този път 6 минути. След предишното попадение Алекс Колев праща топката във вратата на Мартин Луков. 21 минути изминават от първия съдийски сигнал на Драгомир Драганов, а резултата вече 3-1. Втори гол за Александър Колев. Шеметно начало на срещата, но отново трябва да отличим действията на Марио Топузов, който за трети път може би преодоляга Александър Георгиев в двобоя 1-1 и с това подаване намери перфектната позиция, където на две години Луков много рядко получаваше попадения. Ето го обаче, още едно в неговата врата. Хет-трик за Александър Колев. Този път с глава. Централният нападател се разписва за 4-1 в 26-та минута. 5 минути. Явно това е котата в днешния ден. През 5 минути да бъде отбелязван гол. Изпуснат бе от Милен Стоев Алекс Колев. Много по-снажен, добре сложен физически Алекс Колев от Милен Стоев. Чудно защо точно той трябваше да го пази, но в отсъствието на Алекс Петков Арда просто няма високия централен. Прецени след разговори с футболистите на кои да бъдат продължени договорите и с кои отбора на Стамен Белчев да се раздели. Сега ново центриране към Ивайло Чочев. Пореден гол. Този път в 35-та минута Ивайло Чочев се разписва за втори път в днешния матч. Лично аз нямам обяснение за тази голова успеваемост, която виждаме до този момент. Три гола от Алекс Колев, два от Ивайло Чочев и отново с глава. Както вече стана въпрос, Ивайло Чочев демонстрира отлична форма, както в ударите от средно и по-далечно разстояние, така и с глава.
много добро центриране. Доста неубедителни действия в защита на Милен Желев, който се опита с крак да достигне до тази топка. Не съм сигурен дали можеше да действа по-ефективно, ако бе преценил, че може с глава да избие. Отново Лозев, Чочев, Галин Иванов. Отваря си пространство за удар, получи се рикошет и ще има ъгъл в удар за домакините.